какво става хора? Аз съм Fire Ironia и това е... Как ти е името? Кажи си го. Рихуар. Това е Рихуар и това е първият епизод от оцеляването, което ние сме започнали от отдавна, но каналът е нов и сме Rift Gaming BG. Решихме да направим едно оцеляване на Майнкрафт след неговото видео на Ренгар в Лига и да, имаме много неща. Доста се постарам за клипа с Ринга. Дано да ви е харесал. Да, и съм много да ги харесвам. Да ви кажем хора, така оцеляваме от седмица може би. Седмица и половина, не е чак толкова често. Да, порядка. Просто днеска ни се доигра и... Да кажа, значи тук имаме фонтаните. Ферма и ето тази къща, която вижда в Ironia BG. Аз се построих самичък. Нищо не сме читвали. Ето, днеска не съм летвал от сервера, ето. И да. Да, аз губих скил. Майко оставя на малко, аз стига. Аз тук скилят. Ще размножа кравите, овцете и кравите. Че аз взима тук някой. Да не фермичката. Да ми се направим по-голяма ферма и да направя автоматична. Добре, ти удължи и я направи автоматична. Автоматична малко по-трудно, ще ми трябва повече айтеми. Добре, тогава просто я направи... Да, я свана. Така. Трябва... Искам да видя от жълто или лава какъв цвят се получи. И защо хора мисля да играем аз на интернета на игра от Steam. Много от нещо от мене. Най-вероятно трябва да е за. Нямам честно, нямам. Те. Искаш да ме снимаме на Minecraft. Овцете се опитват да избягат. Червено и... Аз направих фермата по-дълга. Колкото си минавам, толкова ще направих. Добре, имаме още една малко. Вау. Иска го шпрем. Не знам, аз малко разложих край. Овцете стига да е стига. Как ми се налее света? Мисля да покопам малко или... Не се копа. Какво ти кажеш? И на мен не ми се копа, но искам левел. Аз съм 18 нямам. И аз съм 18. Да ходим не да. Да, може да ходим в Нидерай. Ма мисля да се направим. Добре, да, най-ходим. Че да си изберем на вече. И този. Не ходи с ми да, това не е първия път, ще го разгледаме много. И играем с Keep Inventory, тъй като аз... Тъй като много пъти умирахме. Да. О май... Fucking god! Ей, гад ти шипния скелет. Нали ти казах, че когато... чакай, че и аз паднах. Ето, видях се защо сме с Keep Inventory, защото... Не да е тъп. Не да е тъп. Да. Скелети? Не знам, просто работа. То пак на най-гато място спавам на такова. Как ще слезем сега до... Има един начин. Какъв? Да направиш... Ей, ще му събориш? Опа, знаем, не видях на къде. Уи. Така, готов? Какво? Ама да скачаме? Не. Ми какво? Чакай. Това на нищо. Пак ме бутна. Добре, защо? Аз се усетих как може да слезем. Аз също щакам мълча. Не, аз вече... Моя план е по-добър от твоя. Сигурен. Сигурен. Какъв е?
Какъв Да е? спуснем вода додолу. Да, помни. Чакай сега, че ти тук прочупи всичко. Ама аз не мога да сложа вода на недарака. Добре. Топ план. О, сетих се, виж, Сетих се още един план. Нататък има остров. Не, аз друго мислех, нали? Добре, телепортирай ме до тебе. Или не, да аз ще телепортирам. И телепортирането не е чит. Много хора казват, че е. Не можеш да телепортираш, трябва да си не да телепортираш. Да, чакат се телепортирах, не трябваше да ми кажеш. Не, забравих да. Чакайте скоро Ice Bucket Challenge. От мен и от него. Да. Обари малко той чудо. Кажи си името, бе. Това. Продължавам да не мога да чупя, бе. Защо не мога? Виж. Кирката ли ми е бъгната или? Дай кирката е бъгната, защото тук ще чупи не да рак. Нищо не съм чупил. Щупи на видях, ето го вижда фанало. Ела насам. Виж така моля чупиш вече. Ела. Чай, че мога. Да, мога. Ето. Ай бе, почваме в бой. Ама, ти имаш хубав меч, пък аз не. Шанс. Аз ще събирам кварц. Аз също. Добре, ама не ме следвай. От това се дига много бързо, Лео. Да, доста бързо. Дори да си някъде 20. Това си замъл, това не е важното. Търся. Нали, спря се за това, обаче видиш, че е веднага. Вой, вой жапа не мога да Кое ниво си? 20. И аз почти. О, аз така да риском да скоча, риском. Сам на 4 сърца. Добре. Имаш Умря, умря, гадино, умря. На вода, но пере, че не чувам. Чу шарни стрипах пере толкова. Вече съм 20. Видиш ме, гаст. What the fuck. Затова на мен ми трябва лък. Аз сега ще се го енчанта лъка. Да. Не знам. Голстоун аз не намирам. Ако намериш, взимай. Да, тук съм на ръба на малата тъйче. Да, само и дома. What the fuck. Дигна ли 30, аз се връщам. Аз не съм толкова сигурен. Аз не му е страх, че го изгубя, то не мога също. Това е скоро на 1.7.10. Да, не сме на новата версия, поради причината, че сървър нищо не става. Да, иначе ще ме застанем. Пигмен. Кирката ми се щупи само от кварц. Диамантата? Не, то аз не трушах в момента с диаманта. Аз имам плюс, така че ги тушам. Аз ти дадах една поради форчън, нали, защото аз имам 2 форчън. 3. 2 имам. В смисъл, че имам 2 кирки форчън, не че имам 2 форчън. Форчън 2. Остави. Като казах 3, имах предвид, че са Fortune 3. Да, аз те разбрах. Аз съм 25-то ниво. Аз съм почти 25. 25 минути.
кобълстон. Събирай. За твоята къща ще трябва, дето ти я построи. Аз станах пак 26 тук. Аз съм 26. Изобилие от кварц. Аз ще построя после нещо от кварц. Нататък виждам кварца, но ще видим. Взех малко взех. Хилен. Вече имам много баг. Аз така и така не разбирам този енчант, не го знам просто. Три пигмена ме нападат. Не мога. И 27 и... Да, аз съм на ръба на 27-то. И аз много готов 27. Мен не ми е точно, но малко остава се. Аз това съм на 28 не съм вече. И ти си енчантния един лък. Добре. Само да кажа, че ще се редуваме на епизоди, първо съм аз, после той. Да. Да, съм също накрая. Добре. Какво каза? Накрая на кое? На 29. Значи ставаш 30. Почти. Да, ще стана. Аз още не съм стигнала 28. Ако нещо ми буквално се чува малко лошо това, защото вече стари би трябва да се помня. Айде, 3 стака. Аз още не съм 28. Ого, магма къде? Добре, бе. Нищо. Това е 8-3. Пак ми се падна. Това се прибирам, бе. Какво? Се прибирам, бе. Не знам. Иска да бих почти всички пигмени. Давай. Се прибираш? Бе, сега ние не можем да се върнем в къщата, трябва да умрем. Напиши кил. О, да, аз ще ми кажа. Добре, лък. Взя си моя, нали? Не съм го взел. Не е умен. Тоест, честа е. Ма направи на мен. Да, намеря го, намеря го. Кот ми се падне това. Слизам направо тук, че. Power 4, Flame 1, Breaking 3. Аз не ги разбирам. Мисля, не че не знам английски, ма не ги разбираме самите енчанти. Виждаш как са. Сега ще да пуснеш играта на български. Да. Моята си е на български. Защо си кажеш на български бой? Не, свикнал съм. Не че съм свикнал, обикновено играя на английски. Сега ще кажа. Значи... Мощ 4, пламък 1, нечупливост 3. Ми гъга за нечупливостта. О, бе. Аз не мога да намеря много кварца, стоя си 27 ниво и толкова. Ако направя са стрели ми трябват. О, не. Ами нямаме. Какво? Ако нямаме. Да, не са доста стрели, къде съм? Колата пак нямаме стрели. Е, 28 ниво най-накрая. Добре, нямаме стрели. Ето става нощ, бе, тя ще бие някой друг скелет да ми падне. Така. 28 на ръба. Аз стигна. 29. Събрах още стрели. Омръзна ми вече да търся кварц.
30 стака почти. Ай, готово. Излиза енчантваш. Да. Направи ли ми лък? Не, А има ли лък? Готов. не направих там. Не знам как се прави лък. Какво? Не знам как се прави лък. Окей. Никога не ми е потребно. Сега ще направя. Направи. А ти къде си? Чул се това. Няма да не зомбите това. Ехо! Стига си ял! Прекъсна монета. Не на мен. Или не? Не му е прекъсна монета. Нещо е станало с дискусията. Оф, да не е лефнал? Да, лефнал е. Да, напусна играта. Не знам, не ми пада на мен със сигурност. Става с него. Съжалявам, се чуят някакви писъци, но... Дечетка ми е при мен. И крещи като мряла крава. Да. Стига. Точно сега ли трябваше му пада нета? Не ми се стои сам в сървъра и да си... Глупаво ми е. Сам. Окей, щеш да ми дава лък. Ай, отиде се влюбвай, ма. О май гад. Ай, влюбвай се. Ти. Леле, боже, боже, боже. Нека се разберат. Перверзник. Добре, нека погледна отново. Все още е на линия, но... Не знам какво се става. Не знам. Добре, ще пробвам да се направя лък. Не ме хейтвате за това, че... Не знам, защото аз не съм някакъв, дето да играе цял ден Майнкрафт и да се фука какво знае и така нататък. Защото аз не съм такъв. Аз харесвам Майнкрафт, но не баш толкова, че да играя с дни наред без да стана. Мисля, че ми трябваше 3. Или пък за всеки случай ще взема цялата. Се опитвам и ще се надяваме да се получи. Така? Може би? Слахме и. Как се прави един прост тъп лък? Защо трябва да... Така става. Оф, как се прави лък? И къде отиде рехилър? Се базикаме. Добре, хора. Няма приключвам епизода, но надяваме се да звънне днес. А през това време ще му мръзни. Погледна го в очите. Мамкайте. Скелетска. Набиват демейдж. А къде отиде и тъпия ендърман?
Какво? Презражете. Добре, не знам как се прави лък. Леле, очудващо. Рихо армия знания. Да. И в момента не знаеш. Ехо. Ало. Оставя. Нета ли ти падна? Аз човек на мен ли ми падна? Сега видя, че не е. Може ли сможе? Да, снимам и в момента говориш на YouTube. Гъй, един ендерман се опитва да ме напада и... Да, това се нещо къде да падне изведнъж. Не, толкова удар беше. Толков удар? Прави постоянно. Окей, добре. Направи ли... Още малко и ще да оставя всичките поръчки и всички астринки да си взема един лък от геймот. Викам, ще изтърпя още малко. Я ми кажи просто да се знам как се прави. Не мога да ти го кажа, ти не да разбереш как. Само ми кажи колко пръчки трябва и колко стринка. Пиши ми, че сервера не е пуснат. Ама е пуснат. Чакай. Ама аз ще да не е включено. То не трябва да ти е включено, че да играеш. Не знам. Значи ти пише, че сервера не е пуснат. Това е тук не е. Ей, ти хамачо. Направо. Кучето алко. Това паско пренесално. Добре. Кажи ми когато стане. Чакай са малко. Това трябва да си деинсталирам. Просто го инсталирай наново. Ма не става, трябва да деинсталирам хамачето цяло. И тогава вече не става хамачето. Значи ще влиза след минути. Не става. От контролния пъня защо изстреля. Бах таки. Бе ли да е толкова сакато? Аз не. Бива ли да е толкова сакато, не ти бива да си толкова сакато. Нещо бива без толкова сакато. Ще умра, докато ти не дойдеш. Това е толкова. Какъв това тъп скелет, бе? Най-накрая. Влизаш в сервера? Чакай. Това трябва да си зарявам хамач. Добре. Прави го тук и пред всички. Не гледа, това пък не гледа. Ще видиш, аз ще оставя всичко нужно. Значи... Оставям 6 пръчки и 11 връв. И си взимам един лък, би трябвало да стигне. Ще заправя 3 пръчки и 3 стринга, маяк. Знам, ама все пак повече, защото съм читна. Добре, почвам. Отивам да енчантвам. Каква графика смета? Не. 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 Нечупливост 3! Късмет. Ега ти гадния. Искам да го изпробвам. Той едва убива зомби! Ега ти, стига бе. Отиди ми експито. Браво, Майнкрафт,
къде ще, какво ще правим? Добре, логи, не, да, за това ще е друго. Интересно. Това какво ще правим? Не знам, ти ми... Аз тебе пита... Добре, гледа... За... Не знам, За какво? замък. Да, Скелет, бах ти 3, аз се спаля. тук ли си? Може да шумам. Да. Замреш? На 2 сата в това. Аз съм на сърце и половина. Другия. Искам да сляза там долу, ма... може да се получи. Колко се звука. На един, на два. Моя сигурно на 4-5. Да се тъпия. Един, 2, 3, 4, 5. На 5. Точно код казах. 4-5. Много високо. Аз направих половин стак кварц. Вероятно в другия епизод мога да построя нещо от кварц. Да, стана малко скучен, за което съжалявам хора, но в следващия епизод поне ще съм измислил какво да правя и също и един хилар може да е измислил. Ще малко потърсим още и ще включа. Очаквайте Ice Bucket Challenge и някакви други чаленджи, които са заснити с телефона ми да бъдат качени долу горе тази седмица. И това беше всичко от Riff Gaming BG. За сега не приемаме членове за никъде и да.